Къде са пуснали отломката? Хайде, де! Хванах те! Ти нищо не разследваш! Просто си играеш! Добре, де, да, играя! Успокой се! Микропроцесорите нямат общо с отломките! Сега ме извини, но трябва да стана Елит Нефрит или... Нищо няма смисъл! Не мога да повярвам! Защо винаги трябва да си най-добрата? Защото това ми е работата! Внимавай за теб! Охо! Сякаш ще се хвана на това! О, колко жалко, много тъжно. Този наистина го мразя. А? Видя ли? Часът свърши и няма никаква отломка. Ще тръгвам. Чао. Чао. Чао ли? Няма Боба? Или лов на микропроцесор? Просто чао? Тя е пристрастена към Елит Нефрит. Видя ли показателите и нивото? Сигурно играе във всеки удобен момент. Дано нищо в града не се обърка преди да спре с играта, защото явно не е във форма. Спечелих това на Томбла, но изобщо нямам представа как да го използвам. Ще щупя глезен. Не, не. Всъщност тези неща са страхотни. Може ли? Заповядай. Още се справям. Поне си мисля. Да! Леле, добре ли си, приятел? Не знае, че могат толкова високо. Ами, те не могат. Помощ! Нати! И динамитът избухва. Файко е права. Играта не те учи на кунг-фу. Хайде да започваме. Съжалявам, близо съм до върха. Само още няколко редки предмета. Тренировката не е време за разсейващото устройство. Мога и двете. Чували сме го и преди. Достатъчно вече. Хайя! Върни ми го, Шенлу. Лоша костенурка. Кинлон, приготви се! Тренировка е, не някаква симулация. Състезателите се учат виртуално. Пилотите летят на симулатори. Въпреки това, състезателите и пилотите вероятно спят достатъчно. Добре, ще си легна рано. Доволни ли сте?